Здравейте хора, днес ще играем MTA в Virus X сервера. Реших да запиша още едно клипче в този сервер, защото да ви покажа как се играе като пълен олигофрен. Сега ще влезе бе, човек. Ако правиш, виж колко съм много бе, никакъв шанс. Влезе! Чакай, маре! Ами, ще обед. Тройка към военната база. Къде беше сега обаче? Чак под нас колата. Куда си минала? Да, аз сега ще го направя. Тази ли може да се продава? Да. Ого, супер. Майко. Назадно. Аре бе, умре. Така. Бам, бам. Опа. О! Добре. Се пром да я продам колата. 15 000. Сел. Синтуан сел. Йеп. Ого. За 14 000. Кому аз купя? Я съм толкова. Боли с такова махно. Аз ще правя една кола, ма не знам името. Сега ще Ремингстън. я търся. Може да взема от... А не, той е 15 000. Паметствам. Може да събираме. Да, ти ми съберем малко. Чеса. Хикс. Отиваме събереме. Тук да се може да се излезе. Не, тук не става. Аз мога през оградата човек да ги цепи. Пам. Не става. Зомби с джилдо. Разбереш ли? Между другото, тук са пуснали моя опция с сняг, която като насниш F7 съм маха, мисля, че да, става нормалния мап. На мен повече мара да снега, защото ще го сложа. Баба с меч. Бам. Бат. Тя не убия зомбито с дилдо. Така. Сега си ми взимал киловете. Бе, тук на молотов човек всичките ще изгорят. О, имам юзи. Супер. Вече имам 15 000. Ще събера още малко да взема. Може да се харесам нещо друго. Зомби се резачка. Сега ще умреш, човек. А ти зомби ще номера? Добре, гледай го човек безсмъртно. Номера? Добре. Виж, че пияк искаме на колема. Добре, зомби с каски. Нази зомбис. О, така тя е. Така. Добре. Мегата мощна количка. Добре. Не можа да се снимам до количката. Тя ще промотно. С кое се снимаш, Саш? Фак, колата е гръмна. Тук бас на валицата. Аз мисля, че събра достатъчно пари, отивам се взема някой превозно средство. 17 000, почти 500.
те са много скъпи. Welcome, what is job bar? Знаеш ключката Адмирал? Да. Тя дали ще може да не била? Сигурно. Обаче видим. точно Sunrise. Sunrise. 25 минути. Да видим. Адмирала. F3 to spawn, окей. Spawn. Окей. Да, ще може да не била. Rates. Да, може. Аз купя Sunrise. Добре. Вот. Не мога да взема. Друг. Айде, къде се човек? Аз не знам спам, сега му предлага Sunrise. Хубаво, добре. Айде, вата взема да ти някъде да ги отдем. Боже, имам имам. О, да имам тежка артерия. Трикно ще ви науча, че има други оръжия. Какво ще рече? О, басек. Минигън. Качва се. Бе, аз искам такова човек. Дигаш тегам. Гледай, тази квадър не мога да върти го. Оп, сега ще отключа. За тебе. Айде, потиза. Газ, заради минута само. Гледай, тази кола ни поднася толкова сколко миналата. Дай да видим. Опа! Става горе-долу за дрифта ми. Давай. Там не запомните ли ми короче? Да, може. Искам да скоча. Не тормоз. Опа! Виж как кеф човек. Как ключка му ме радва. Ще направя една сценка, човек. Ева с мен, да, до минигана. Така, с минигана. Че е сейф, 80 правиш. С кой се правиш снимка? Да, мисля, че стана. Че още една. Що е там? Не, нищо не стана. Бам. Бам. Имате близост. Всякаква. Ана ти за мен мера. Гле. Ще безсмъртни зомбите, човек. Пак. Он се си безмъртен. Идвай. Да, е така. Много мощна снимка ще се получи. Опа, гледай какво става, човек. Пак. Така. Флек. Зомби с бастун, човек. Вижда ли си? Айде, сега ще тръгвам. Чао. Те само още няколко зомби да Да, няма начин. Айде, чао. А с тези стерео, когато ще гръмни живе? Педал. Качвай се. Аз тръгвам. Тръгвам. Добре. Ти лесно ще ги събереш, той миниган, човек. Вече го свърши. Добре. Праснах се. Аз ще взема храна, човече. Нямам много пият. Паркирам се москвича на ресторант. Опа. Мога взема за 10. Ваш приям, човек. Сега ако повърна. Не. Повече храна не мога. Това да ме вземеш. Добре, ясно.
Ти имаш ли хил, бе? Има някакви маняци от тебе, с кола. Сега ще направиш и бос на мега мощ. А не с чуят сигурно коста. Пац. О, вой още маняци, човек. Ай, бързо тръгваме, бе. Вой минах върху тях, човек. Мега мощен. Ти къде си, бе? Там, където ме изостави. Не помня вече. Опа, бързо, че идват ни педали. Аре, виж ги. Опре колата. Ще има. Здраве, няма нищо. Фак. Вече има. Добре, избегахме. Дай към военната база. Не, те спа. Аз чемкам да не ще опася нещо. Опа. Не взима колата. Ко? Да ме чекам, бе? Сега ще бъде. Може да взема. Гранати... Фак, няма пари. Ще се взема... Калаши. Добре. Ако ме цепи... Аз... Веге, не умира да чуе. Ох. Добре. Право ще ги скъсам тези педали. Па. Аре бе! Ела. Тръгвай. Правим розова. Сега ще може да дрифти. О, чекай, ще се пробвам за голямата джипка. И не мога. Отлично. Пац. Добре. Поставя, що ще намалява скоростта. What the fuck, човек? Тръгвай! Ай, тръгвай, бе! Сети се. Добре, това беше всичко от нас, приятели. Надявам се, че клипто ви е харесал. Не забравяйте да го харесате или да се абонирате за нашия канал. Чао!